Ема те са по-малки, паци. На маската е Silverstone и е 33. Давай газа. Не, той му засвиди, че това мога. Става, не му дава газа. Дай го набавни, бе! Колкото повече го пазиш, толкова повече го цапаш. Той го дава газа. Ай, не му дава. Иска да мине бавно просто. Иска да покаже, че има зимно. Повече ефирно време. Това е. Той дава нещо друго, става го спира друго. Иска да е Автомат, да му автомат. да е лоби. Кирото е с 3 стройки, а той е 30 единица. Той не е набавен. Не, той после ги включи според мен. Мога стане целия в кал. Няма. Като влезе.